И здравейте на всички от YouTube. В този информативен втори клип за YouTube ще кажа, че ще почвам епизоди на Minecraft в този сервер. В този сервер, който сега не работи, за това не съм почнал. Сега е първи епизод, като го пуснат ще го почна. И така, сервера, аз бях направил реклама на него, IP-то тук, в него ще правя епизоди, защото не знам защо в сервер, сам ще се оцелявам в сервера. И това е. Тук е този сервер работи. Добавя нещо в клипа, ще влезнем. Така, да се регистрирам. Не, аз съм се регистрирал. Логин. Нещо, не знам, то сервер много лаки. Така, това беше новината. Ще почваме епизоди. Сега па и този сервер спря, нищо. Да, какво става, И довиждане.